втори опит ще направим да видим какво разказаха пред нашата камера италиански екип амбуланти, едни от участниците в тазгодишното издание на Рали Монголия. Всичко започва преди около 2 месеца. Тогава 4 приятели от италианския град Модена решават, че ще участват в тазгодишното Рали Монголия, което е с благотворителна цел. Събраните средства от екипите, които тръгват от различни места по света, ще бъдат дарени на деца без родители. Мотивът ни да се включим беше, че ще участваме в нещо, което е много хубаво. Ще свържем Европа и Монголия. С тази линейка пътуваме, събираме различни неща, дрехи, медикаменти, храна, за да помогнем на децата в Монголия. Нашата идея е да пресечем цяла Европа. На всяко място, където спрем, участваме в събития, както сега в София, за да разкажем за това приключение и да привлечем организации, които да помогнат. Тръгнахме от Италия. До сега сме минали през Германия, Полша, Унгария, Сърбия. За събитията по време на престоя им в София отговаря Бойка Бонева. Подкрепяме и вярваме в проекти, които са уникални и които могат да имат и ефект върху хората, до които се докосва тези проекти. То така решихме да подкрепим амбуланти на тяхната спирка в София. По време на обиколката хората могат да помогнат по различен начин. Информация има на нашия сайт ambulantiteam.it. Могат да закупят нашите тениски или да дарят дрехи или други неща. Избрали са да участват с линейка. Затова и екипът им се казва амбуланти. Когато решихме да участваме в ралито, нямахме кола. Един ден Уолтер ми каза: "Алберто, имаме линейка." Казах: "Какво ще правим с тази линейка?" Отговори ми: "Ще участваме с нея на Рали Монголия." Съгласих се, потърсих други приятели и така се събрахме с останалите от екипа. Още докато са в Италия, им даряват дрехи, които те избират да оставят в България за пострадалите от наводнения райони. Иначе, когато пристигнат в Монголия, ще предадат всичко, което са им дарили по време на обиколката. Когато стигнат, те ще дарят и линейката, ще я превърнат отново в функционираща линейка, защото в момента е техния дом. След България, амбуланти се отправят към южната ни съседка Турция.